сестра му Субадра са излезли на улицата, за да може всеки да ги види. This commemorates an event which took place 5,000 years ago at a holy place known as Kurukshetra. Това е празник, който представя събитие, което се е случило преди 5000 години на място в днешна Индия, което се нарича Курукшетра. On the occasion of a solar eclipse, Lord Krishna, along with his brother and sister, and the Dwarkavasis and the Vijavasis, they came together at Kurukshetra. По време на слънчевото затъмнение, Бог Кришна дойде с брат си Баларам и сестра си Субадра на полето Курукшетра. So on this day it becomes very easy to connect with God. На този ден е много лесно да се свържем с Бог. Nowadays, the churches, the synagogues and the mosques, they are not so much popular. В нашето време църквите, синагогите и джамиите не са много популярни. So the Lord in His kindness, He is if you are not coming to Him, He has come to you. Неговата си огромна милост е дошъл при нас, защото ние не сме отишли при Него, Той е дошъл при нас. Actually, we are meant to be always connected with God. Ние сме замислени винаги да бъдем свързани с Бог. We are meant to be connected with God at every minute. Нашата цел или функция е да бъдем винаги свързани с Бог във всяка минута. Actually, it is not difficult to be connected with God. Не е въобще трудно да бъдем свързани с Бог. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna, God Himself declares. В книгата Бхагавад Гита, Бог Кришна, самият Бог казва. I am the taste of the water. Бог казва, аз съм вкусът на водата. I am the light of the sun and the moon. Аз съм светлината на слънцето и на луната. I am the syllable Om and the Vedic mantras. Аз съм сричката Ом и ведическите мантри. I am the sound in ether and I am the ability in man. Аз съм звукът в етера и способността в човека. So it is not difficult to connect with God. Въобще не е трудно да се свържем с Бог. He says, I am the taste of water. Той казва, аз съм вкусът на водата. So isn't everybody drinking water every day? Нали всички пием вода всеки ден? Once, twice, thrice? Веднъж, два пъти или три пъти в ден. Even more than that, you're drinking water. Дори повече от това, толкова ние пием вода. If every time you drink water, you remember that Krishna is the taste of the water. Ако всеки път, когато пием вода, се спомним, че Кришна е вкусът на водата, It immediately become Krishna conscious. ние веднага ще станем Кришна осъзнати или Бог осъзнати. So it is not difficult to connect with God. Въобще не е трудно да се свържем с Бог. Simply you have to practice the art. Просто трябва да практикуваме изкуството на свързване с Бог.
There are so many arts. Someone plays guitar, someone makes the oil painting. Има толкова много видове изкуство в света. Някой плее китара, някой рисува. If you practice, then you become expert. Ако практикувате тия изкуства, свирене на китара или рисуване, ще станете експерти. So if you will practice the art of connecting with God, Ако практикувате изкуството да се свържете с Бог, then you can be connected with God at every minute. тогава можете да бъдете свързани с Бог всяка минута. So the members of the Krishna consciousness movement, Членовете на Международното общество за Кришна съзнание, many of whom are assembled here today, много от тях са около нас. we have dedicated ourselves to being connected with God 24 hours a day. Ние се посветихме да сме 24 часа на ден свързани с Бог. And we are experiencing so much transcendental bliss in this state known as Krishna consciousness. И ние изпитваме толкова много блаженство и удоволствие в това състояние на Кришна съзнание или съзнание за Бог. And we wanted to share it with you. Ние искаме да споделим това съзнание и блаженство с вас. So I have come all the way from the United States of America Аз дойдох от Съединените щати to share this wonderful Krishna consciousness with the people of Srivas. да споделя това чудесно Кришна съзнание с хората от Грация. So today we are having a joyous celebration called Ratha Yatra Festival.